Игра за двойки, улови любовта бяха подготвили за празника от екипа на Младежки център Враца. Идеята е двамата влюбени да застанат един срещу друг, пускаме едно розово лище между тях и те с целувка трябва да го хванат и съответно получават награда. За деня на влюбените бяха поканени и специални гости. Мисис и мистер Рабит, Питър Рабит са дошли тук при нас с послание за любов, както и мама и татко Барба, с които всички влюбени двойки и не само влюбени двойки могат да си направят по една снимка. Като идеята е също така да промотираме не само любовта, но промотираме всъщност и младежките дейности в град Враца, защото днес сме събрали всички младежки организации, обединени около любовта, тъй като алеята се казва Алея на любовта, както може да разберете. Всъщност да покажем, всъщност, че сме заедно и че правим това, което правим с любов. От ученически общински съвет Враца също бяха подготвили тематични забавления за празника. Много се радваме, че всички тук сега сме на Алеята на любовта. Ние сме подготвили нашата зона за любов, ежегодното ни събитие. И като цяло тук имаме една специална рамка за снимки, всеки може да снима безплатно. Давахме балони до следи малко, сега имаме една игра, с която трябва да се спечелят точки и награди. Имаме оригами и направи си сам неща. Като цяло настроението тук сега е много готино. Интерес има не само от ученици, сподели Атанас. Дори и по-големи възрастни хора идват, забавляват се, интересно им е. Наистина всички се забавляват. От Български младежки Червен кръст Враца, както всяка година, посвещават Свети Валентин на превенцията. По случай Деня на влюбените, ние заедно съвместно с РЗИ и с Националната здравна организация раздаваме информативни бележки и контрацептиви, за да можем да разпространим повече информация за анти-ХИВ и СПИН кампанията и също така за превенция на венерическите болести като цяло и за безопасната любов. Младите червенокръстци бяха подготвили за желаещите викторина за двойки. Тук могат да седнат двама влюбени или двама приятеля, отговарят на някои въпроси, ако отговарят правилно, получават награда, които са представени от нас. Също така имаме информативна будка, където доброволците, ако има нужда от повече информация, дават. Кулминацията на празника е огненото шоу на група Fuego от 20:30 часа зад паметника на Христо Ботев.